Здравейте с новините по света у нас. Акцията по издирването на 34-годишния сноубордист няма да бъде възстановена за сега заради лошите метеорологични условия. Спасителната операция бе прекратена след повече от 24-часови усилия, които обаче не дадоха резултат. Локализирано е мястото на телефона му. Спасителите признават, че при тези условия шансовете сноубордистът да бъде открит жив са минимални. Един малък екип от хора ще огледаме точното място, за да може да прецениме кой ден, съобразно прогнозите, които синоптиците ни дават, да подновиме акцията. Зависи от нашата преценка за лавината обстановка в момента. Това е отговор, защото няма една причина да жертваме живота на много хора. 24% от направените тестове са положителни за коронавирус у нас. За последното денонощие 4467 са новите случаи. Направени са 18808 теста. Продължава да се увеличава броя на приетите в болница. 8689 пациенти се нуждаят от лечение. Починали са 169 души. Излекуваните са 2260. През изминалото денонощие са поставени 7465 дози ваксини, така общо поставените дози са 376370, а хората с две вече са 73853. У нас преобладава британският вариант на вируса. Това показват последните изследвания, които са направени през първите две седмици на март в Центъра по заразни паразитни болести. Проби от 8 области изследвахме и, за съжаление, близо 100% е разпространението на британския щам в момента в тези области. Отблизо следим появата на мутации, характерни за африкански, френски, нигерийски, бразилски и други варианти, които представляват проблем. Но за сега в България още не са доказани такива мутации. Драконовски мерки срещу заразата се очакват в Германия в дните около католическия Великден. Канцлерът Ангела Меркел и премиерите на 16-те провинции обсъдиха удължаване на ограниченията. Очаква се от 1 април да въведат и безпрецедентна мярка за затваряне на всички магазини, включително на супермаркетите. Предвижда се в рамките на 5 дни около Великден магазините за хранителни стоки да са отворени само за ден. Министрите на външните работи на страните от НАТО се събират днес и утре на среща в Брюксел, на която за първи път ще присъства и американският държавен секретар Антони Блинкен. По време на посещението си в Брюксел, първият дипломат на Съединените щати ще има срещи и с представители на Европейския съюз. Външните министри от НАТО ще обсъдят бъдещето на Алианса, изтеглянето на мисията от Афганистан, както и заплахите от Китай, тероризма, киберсигурността и хибридните нападения. Утре основна тема на разговорите ще бъдат отношенията с Русия. В навечерието на срещата генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг обсъди с премиера Бойко Борисов българския шпионски скандал с Русия. Столтенберг изрази подкрепата си за България срещу незаконните руски действия на българска територия. Според него през последните години Русия предприема агресивни действия срещу различни държави от пакта и прави опити да се меси в демократичните им процеси. В Израел днес гласуват на парламентарни избори за четвърти път в рамките на 2 години. До предсрочния вот се стигна, след като коалиционното правителство не се споразумя за държавния бюджет. Вотът е считан за тест за доверието към управляващия вече 12 години премиер Бенямин Нетаняху. Според социологическите проучвания, неговата партия Ликуд ще получи 29 места в 120-местния парламент. В момента те имат 36 депутати. Това означава, че дори да успее да се задържи на власт, Нетаняху ще трябва да управлява в коалиция. Надеждата на действащият премиер е, че ще получи доверието на гражданите след масовата вакцинационна кампания в страната. Опозицията обаче е на мнение, че именно в овладяването на пандемията са допуснати стратегически грешки.
Още проверена информация ще откриете на сайта ни BNT News.bg и разбира се в мобилното ни приложение. След малко от Владимир Ковачев ще разберете кога ни очаква затопляне на времето.